Днес имахме среща на лидерите на либералните партии в Европа. В Алде направихме едно заседание. Присъстваха и четирима наши премиери, министър-председатели. Беше много конструктивна среща, но тъй като до мен седи председателят на Алде и в негово присъствие някак се аз за заседанието на Алде да направя представяне, мисля, че не е много коректно, така че господин президент на Алде, заповядайте, имате думата да представите за заседанието. Ако имате пропуски, аз ще ги допълня за заседанието. Да, взаимно ще се допълваме. Заседанието беше изключително важно да потвърди подкрепата на европейските либерали, която всъщност е европейска подкрепа за Украина. Обединихме се още веднъж около тезата, че всякаква помощ трябва да бъде предоставена на Украина. Втората тема беше взаимодействието между различните части на групата Обнови Европа. Не е тайна за никого, че една голяма част от Обнови Европа са представители на АЛДЕ, това е 70%, за да бъда по-точен. Друга част са представители на партията на президента Макрон, Ренесанс, и трета част на Европейската демократическа партия на председателя Франсуа Бейро. Идеята е как да направим така, че тези три съставни части на групата да се превърнат в общо политическо тяло, което да премине и през общи политики и общо позициониране в европейските институции в 2024 година. Тона беше определено благоразположен за повече взаимодействие. Начините и резултатите на това взаимодействие те първо предстои да ги разберем, но АЛДЕ анонсира първи стъпки по създаване на политически манифест. Това е най-важният документ, където всички партии ще участват със своите идеи. Безспорно и Движението за права и свободи, като важна съставна част от АЛДЕ партията, ще предложи своите идеи за бъдещето на Европа, заедно с това и как вижда регионалното сътрудничество със страните от Западните Балкани. Безспорното регионално сътрудничество е свързано с интеграцията им в Европейския съюз. Това бяха най-важните акценти и още една тема, касаеща политическата обстановка в Швеция. Предполагам, че това не е най-важната тема за българската аудитория, но ние имаме система за оценка на демократични стандарти и как отделните партии си комуникират един с друг, когато са част от политическото семейство и, разбира се, механизми за контрол на техните потенциални коалиционни партньори или вече коалиционни партньори, и това минава през отиване на място, създаване на мисия, която трябва да оцени именно това взаимодействие в частта политики. Господин Карадайъ, питаха ли ви в този контекст и за политическата ситуация в България и как вие виждате изход от създалата се ситуация? Да, в частните разговори безспорно стана тема България. Естествено е и тема България, защото и с министър-председателите, и с другите председатели на партии, с които имахме възможност да разговаряме днес, те се интересуват какво се случва в България, защото България е граница и на Европейския съюз, България е граница и на НАТО. А до нас в съседството се води война. Най-хубавото нещо днес, което видях тук, е, че за Украина нямаше разногласия. В цялата ни либерална общност нямаше различни гласове. Това е едната тема. Второто, което видях днес и е различно от България, което се случва вчера и днес, независимо тук за какво става въпрос, тук няма омраза. Искам да повторя, няма омраза. За съжаление, в България омразата противопоставя разделителните линии, норма в политиката стана лъжата. И вчера и днес виждаме, че предизборната кампания за някои хора не е приключила. Аз бих направил такава оценка, че някои хора още дори не могат да влязат в полето на политиката, независимо, че са заемали различни висши политически длъжности. Защото дори и днес в краткото време, докато се предвижвахме от мястото на заседанието до Европейския парламент и оттам до тук, до централата на АЛДЕ на европейските либерали,
имахме възможност, в различни ситуации имах възможност да включвам Народното събрание, заседанието, просто се интересувам от дистанция, да видим как тече дебата и докъде се стига там. Един от колегите го чух там да казва, че това маркетингово не е добре за тях. Има ли нужда да го повторя? Мисля, че българските граждани ще го разберат. Мисля, че и в Европа ще го разберат. Аз съм много доволен, че в семейството на либералите, когато се води дебат по различните теми, на фокус, на преден план са хората, проблемите на хората и решаването на проблемите на хората, а не целофана. Не маркетингово как ще изглеждаме, а какво ще направим за хората. Какво ще направим за продоволствената сигурност, какво ще направим за енергийната сигурност. Изключително съдържателен, сериозен дебат и сериозно представяне от министър-председателите имаше за енергийната тема. Много сериозен дебат. Продоволствената и енергийната сигурност в момента са задължителни и сигурността и на страната и на хората. Ние трябва да подхождаме с грижа към хората. Ако не изберете председател на Европейския, на Българския парламент, няма да може да подхождате с грижа към хората. В тази връзка в последния момент ДПС също издигна кандидат. Надявате ли се на подкрепа за кандидатурата на господин Цонев? Движението за права и свободи този път направи, според нас, единствено възможния ход с вчерашна дата. Надявам се днес колегите на място, на база конюнктурната ситуация, да взимат правилните решения, защото те са там, независимо, че се координираме и по телефон. Но след като видяхме каква конфронтационна среда се създаде. От една страна ГЕРБ, от другата страна 98 народни представители, които се опитват да диктуват на останалите 142. Останалите 142 не са блок. И в тази ситуация нямаше изход, патова ситуация. В тази патова ситуация, поне за да може да стартира работата на Народното събрание, защото без избор на председател не може да стартира работата на Народното събрание. Това го казва и Конституцията, и конституционалистите. Затова ние дадохме шанс и възможност двата конфронтационни лагера да отстъпят назад, за да може да отстъпим, да отпушим процеса, да започне работа на Народното събрание, докато се сформират мнозинство. Така или иначе, в Народното събрание, ако се сформира мнозинство, и то стабилно мнозинство, което да излъчи годно, стабилно правителство, тогава мнозинството ще си избере и народен, и председател на Народното събрание. А ако не може да се сформира мнозинство, което да излъчи годно, стабилно правителство, от което има нужда страната днес, то тогава пак ще се ходи на избори. Живота на Народното събрание няма да е кой знае дълъг. А вие лично затова ние подходихме много отговорно и дадохме шанса и възможността двата конфронтиращи се блока да намерят изход от тази ситуация. И мислим, че това е изход от създалата се ситуация за моментно решение. Председател на ДПС, имате предвид? Да. И господин Цонев е един опитен парламентарист. Той мисля, че е доайена в Народното събрание, с най-много опит в Народното събрание. Лични качества няма да говоря на господин Цонев, но самият господин Цонев и в последните три народни събрания, където също имаше огромна доза на конфронтация, огромна доза на омраза, на противопоставяне, на разделение, господин Цонев беше един от хората, който търсеше диалог с различни
различните конфронтиращи се лагери. Така че, според нас, това е възможен вариант за решаване на този въпрос. А вие лично виждате ли възможност този парламент да излъчи работещо правителство? Според Движението за права и свободи, това е задължително. Нещо повече. Ако има политици, за съжаление, обаче ще кажа, че някои стоят... Няма да кажа квалификация. В духа на това, че трябва квалификациите да останат на страна, но в това Народно събрание дори може да има мнозинство, такова мнозинство, че да може да приеме и конституционни решения. Въпрос на подход е, въпрос на разчитане на волята на българските граждани и на избирателите. Защото, ако сравним последните 4 парламента, конструкцията на последните 4 парламента е сходна. Можем да ги сравним примерно с по-предишните. И ще видим, че предишните имат различна конструкция от тези 4 сегашни. Тоест, българските граждани произвеждат сходна структура на Народното събрание, независимо от участниците, независимо кой е първи или втори. Произвежда такава структура на Народното събрание, че първо, никой еднолично няма мнозинство и не може да прави правителство от партиите. Второ, първите две партии трудно могат да направят мнозинство и правителство. И в това Народно събрание първите две партии не правят мнозинство, което означава, че българските граждани казват на народните представители, на политиците, на депутатите, ние ви пращаме там с задължението да разговаряте помежду си, а не да се мразите. Не да се противопоставяте, а да имате диалог. Не да се разделяте, а да се обединявате, за да решавате проблемите ни. Нашите проблеми, на гражданите. Проблемите на обществото и проблемите на държавата. Защото в момента живеем в една такава ситуация, в която имаме много кризи, много проблеми. И всяка една друга тема, която в момента се поставя като разделителна линия, като условие, като ултиматум, вреди и на разговорите, и на диалога, и на продукта, който може да произведе един конструктивен диалог. А това е заръката на българските избиратели. Това е задължението на политиците. Добре, благодаря ви. И ние ви благодаря.